И здравейте, които аз съм Мързак и добре дошли в Dead Unknown, драги зрители! Може ли да говоря вече? Ай, дай ми да говоря, бе! Изчезваме, тапак! Драги зрители, това е една инди хорор игричка, тъй като от много време не съм имал играл инди хорор игрички. Хм, мисторито, ай, ма, After Crossing the City, чекай от... Аз мога мистори. Те ние се говорим мъртъв... Took place on the exact same island. There were a family, and the man and the woman were found dead a couple of years ago. Their child had not been seen. Добре, отиваме на някакъв остров да разберем някаква малка мистерия, да разгадаем. Преди 10 години е имало убийство. Баща и майка са били убити, но детето го няма. Така и не е било намерено. Нека да започваме. Благодарско. What the fuck? Къде сме? Where am I? Last thing I remember is that the boat crashed. I need to keep calm and find some help. О, имаме фенер с F. Какво отчудване? Тъй като от месеци, драги зрители, не съм пробвал инди хорор игрички, реших да пробвам Dead Unknown. Едно инди хорор заглавие. Нямам спринт. Не мога да скачам. Имам отграничение на фенера. Надявам се пак да намирам батерии за него. Какво е това? Стрелка ми, ако пън искам да следам стрелката, какво става, брат? Какво ще ма спреш ли? Добре, нека да видим къде се забъркваме. Нещо ми притичква, не ме интересува, защото аз съм тук дошил да граба инди хорор игричка, която може би ще приключим в рамките на 15-20 минути. Къде трябва да отиваме? Насам. Кой си огражда къщата с такива стени, бе? I guess this is the house they were murdered in. Не, братко, тук не. Той има линия, където пише crime scene, обаче не, те не са били убити тук. Те просто правили си купон. Ебах ти здраве, фенер, брато. Аз за какво изобщо съм дал? Я отваря тази врата, бе. Кво е това? Не мога ли го взема това, бе? Защо този звук идва се едно отзад? Какво пише тук? Follow the blood. Мерси, брато, да си жив и здрав. I need something to break the boards. С ръце не можеш ли, бе, слабак? За кво сте тия ръце? Освен за знаете какво. О, тук имаше нещо. Имаше някаква маска. Черепче има тук, добре. Локът. Ще ти цепа аз локта. Това беше прекалено силно лиф, няма да напусна, бе. Кво е това тук? Някаква бебешка глава. О, аз тук си имам батерия, бе. А кво е това? Някакво лучо? Тук имам нещо. Fear the unknown. Няма да се страхувам от непознатото, бе. Ти ще ми кажеш да се страхувам от непознатото. Брат, кой си ти, бе? Ти ще ми кажеш. Тук имаме някакви дя... Знаете ли, тази картина е, знам, драги зрители. Тази картина е известна в цял свят, защото е обсебена от духове и тия деца през нощта оживяват. Добре. Харесва ми. Дай ги тия батерия, бе. Не ми се приема някакъв бъзле. Ключ. Разбира се, ключовете се намират на земята. Нищо, кой знае какво. If you're reading this, we are probably dead. Samantha, our child is not a regular child. Save yourself before it's too late. Добре, ясно, дъщеря ми ги убила. С две думи това искаха да кажа, Дани. Давай, кажи. Що вънка няма никой ми тропат по джама? Трябва да се махнем от тук. Няма се махаме, брат. Тук ли отключвам? Перфектно. Здравейте! Кво става тук, бе? А, това много лучи. Взим батерии. Лампа, която не ми върши никаква работа, тук е пак заключено, нали? Да. Това... А, това пуска някакви лампи, бе. О! Това откъде е пъднала? Някакъв говориш. Ще мога ли го взема? Не. Тъпо. Отваря тази врата, братко. Я не ми изкривявай това. Дали да подпукам? Добре, престани, бе. Престани с това. Пссст. Тук не ще стана много напечено. Що така, бе? О, тук имаме труп. Това е някаква ръкавица без един пръст или това е ръка. Ако е ръка, е прекалено грозна, за да бъде ръка. Те тия са убити в някакви колани, били са убити по възможно най-селския начин. Аз за какво си ползвам това, като не ми трябва?
Нещо друго има ли за зимене от тук? Да не остана с празни ръчички. Добре, чао. Нямам много батерии. Нямам много батерии останали. Пирони... Като заговорим за батерии, тук нещо не може да си взема. Дайте, бе. О! Кръвобарче ли, бе, майка? То всичко е ясно, дай тавата да отворя. Не работи. А ние това го замахваме толкова селската. Добре, приемам, айде. Що му кажеш? Сега ще отучим мома там, нали? Всичко е ясно. Е това тука. Нали няма никой тука? О, взех си ключ. Добре. Съжалявам, но това ми изкара къла. Тук ли сме, трябва си ти? Ко става, бе? Лив, ма няма да ме пускаме, братко. Дошъл съм да разгледавам мистерия. Ти мен за къв ма смяташ? Тук има още глави. Я не се смейте, бе. Я не се смейте, бе, защото пукам, бе. Тук нещо ми се бъгва на мен. Пускаме някакви лампи в гардероба. Има ли някой? Я си казвате веднага. Няма нищо, има някаква полуръка. Няма ли нищо тук по тия рафтове? Защо тогава дойдох до тука, бе? Аре, бе, братко! Това легло, не мога ли го щупа? Не мога го щупа. Да кликна нещо... Не мога. Добре, махам се, айде. Кво? Ай, мискини, но... Е, с това трябваше ме стреснеш или нещо да ми покажеш? Защото ако се опитате да ме стреснеш... Не благодаря. Не се получи. Аз обаче нямам батерии. Как така тук вече отворено, бе? О, благодаря, като казах, че нямам батерии, мерси. Какво е това, бе? Компютър ли, бе, братко? Аз взех някакъв ключ. О, това е ключа за изхода, нали? Няма тук никой. Добре, е, чао. А, не, не, брато. Какво стане сега? Ех, тоя фенер... Тък му щах кажа, тоя фенер толкова помага, че... О, главичка, здравей! Много си ми симпатична. Е, тука та глава седи... Добре, чакайте, долу май имахме някаква врата, която не беше отключена. Май не ми пищи, бе, ще те изям, бе! Дошъл съм тука да ям. Батериите пак ми свършват. Нещо друго, освен тази врата, която е възможно да бъде отключена. О, да. О, да. И какво? Нищо. Чувам пак... нещо. Чувам някой да върви. Това ли беше, братко? Това ли беше, бе? Значи, она малката, която... е дъщеря им, която всъщност е убила родителите си неграмна. Та, видях някаква речуш, къде да ма примрежава и всичко да е в кръв. Нямам представа колко е дълг този клип, дръгзите ми, че остана прекалено кратък, обаче какво се прави. Това беше кричката Детан Ном. Дано ми е харесала, ако е така не се следва, ако следите коментар, че се абонирате и ще си до скоро. Чао!